Гърция отвори нова страница и вече може да стои сама на краката си без финансова помощ. Това заяви еврокомисарят по икономическите и финансови въпроси Пиер Московиси, който беше на посещение в страната за първи път, откакто Атина получи трети заем на стойност до 86 милиарда евро по Европейския стабилизационен механизъм. Московиси се срещна с президента на Гърция Прокопис Павлопулос и финансовия министър Евклидис Цакалотос. Както вече казах, Гърция вече е нормална членка от еврозоната. Тя отвори нова страница. Няма вече спасителни програми за страната. Гърция вече стои сама на краката си със собствена стратегия за растеж, редом до европейските партньори. Третата спасителна програма за Гърция, предоставена от страните членки на еврозоната, започна на 19 август 2015 година и ще приключи на 20 август тази година. Условията за предоставената финансова помощ включваха редица мерки и реформи, които страната се задължи да извърши, за да се справи с тежката икономическа ситуация. Част от тези реформи включват намаляване на пенсиите и увеличение на данъците. Те ще бъдат въведени в периода 2019-2020 година, след края на спасителната програма. На въпроса дали мярката за намаление на пенсиите може да се отмени, еврокомисарят отговори, че поетите ангажименти трябва да се спазят. Той добави, че и след края на третата спасителна програма ще има наблюдение, но то няма да е с цел налагане на нови мерки на Гърция. По време на постпрограмния период ще се съблюдават изпълнението на реформите, както и провеждането на разумна фискална политика в страната. По време на изпълнението на програмата Гърция беше под наблюдение от Европейската комисия, Международния валутен фонд, Европейската централна банка и представители на Европейския стабилизационен механизъм. От 2010 година до сега Гърция е получила заем от над 200 милиарда евро от страни членки на еврозоната, изплатени в рамките на три последователни спасителни програми. Някои лидери от еврозоната изразиха опасение, че страната няма да може да върне парите и че отново ще затъне икономически.